Какво било то? Какво се падна? Стоп. И сладолет ядеш и днеска какво има? Мия? Вчера имаше какво? И? Става се на? На 4 Години. И сега ще черпим кого? И още един. Да, и кога ще черпим сега? Да. Още не ми е минал. Още не, да, може да се каже, да. И какво сега? Яла се ви сега, ходи. Не наля светла, дай на читланки. Какво топко се падна? Такова. Ето на камерата, те ни гледат от тук. Ама интересно това. Добре. Сега кого чакаме? Калинка. Чака Калинка и чака? Добре. Добре. Чакаме ги. Окей. Такова се падна, да. Миче, ще дойдеш ли да си изберем сокче? После ли? Добре.